помагат ни. Рени? Рени. И вие се съгласихте? Чука. Филипе! Филипе! Защото не те обича за това. Как така ще ти удря шамар, бе? И то пред външен човек. Който обича е готов на всякакви жертви за другия. На всякакви. Примери много. Чел си книги, няма какво ти обяснявам. Дай сега. Ти си готов да влезеш в огъня заради нея. Напускаш ни, напускаш всичко, а тя? Бам! Шамар! Как така? Да бе, ама на мене некой да ми удари шамар. Де да има този късмет? Главичката му откъсвам. Все пак жена е. Жена ли? Море, само на жена ще ми стане. Не, аз друго. Добре. Афектирана била. Добре. Обаче сега да обикаляш като пес под прозорците. Че ти да не си... Тя защо не иска да те види? То даже и престъпника има право на последна дума. Тя не иска да те чуе. Еми, ако това пък е любов... любов. Обичате. Не те обича. Нейна си работа. Обаче да ти пази поне достоинството. А не да ти излага. И то пред външен човек. Седни там. Човек за едното достоинство живее. Хайде, дай сега. Let me be.